тя стига до него. Евгений Йорданов. Лима. Защитата обаче на Черноморец се оголи и сега възможност за второ попадение. Маркес на хубава там. Маркес сам, шут на Маркес и това е 2 панелки. Бяха излезли в по-предни позиции. Зърнахте преди малко, споменахме и за централния врат. И при това положение, след тази скорост на контратака, пасът на Георги Илиев към Маркес. Как виждате, бразилеца хубаво преодолява защитника Стоимирович, сърбинът. Маркес. Успя да преодолее там Кристиян Добрев, Ели Маркес. И центрира в наказателното поле. Даниел Георгиев спира топката, удари. Какво спаса? Отлично беше и центрирането на Ели Маркес. Сега нова възможност за състава на Черноморе. 70 към 30 в полза на състава на Черноморе. Ето, че отново домакините са в атака. Станислав Стоянов към включили са Ели Маркес. Хубаво центриране Мирослав Манолов. И това е 3-0 за състава на Черноморе. Много хубав гол отново реализираха домакините. Точно щях да ви кажа, че ми прави изключително приятно впечатление взаимодействието между Станислав Стоянов и Ели Маркес. На два пъти през това второ полувреме те разбиха защитата в лявата и зона на своя съперник, а сега центрирането намери главата на Мирослав Манолов, който майсторски успя да реализира второто си попадение в този матч. Много къс гол на Мирослав Манолов и вече 3-0 за Черноморе. Ако някой от вас, уважаеми зрители на ринга... Кръстовчев се бори за своето място в стартовия състав на Левски. Сега нямаше нарушение срещу Тасиски. Ели Маркес добре овладява топката. Има много пространство през центъра. Йосеф Рабех е срещу него. Все още Ели Маркес финтира. Рабех търси възможност за стрелба и това е пряк свободен удар за... Видяхте Георги Иванов преди малко не особено доволен. Мисля обаче, че Ели Маркес финтира Йосеф Рабех и мароканца на синята защита. Ели Маркес, добра позиция тук за Даниел Георгиев. Даниел Георгиев удар с глава и аут. Видяхте как подаването на Маркес елиминира отбранителите на Левски, но топката касно. За Евгений Йорданов и тя стига до него. Евгений Йорданов. Лима. Удар на Лима. Страхотен гол на Лима. Ели Маркес. Лима поправя своята грешка в края на първото полувреме, когато не изчисти добре топката. Изпълнение. Вижте още веднъж. Добрият поглед на Евгений Йорданов. Удара с десния крак в горния ляв ъгъл на вратата на Чавдаров. И определено този гол връща интригата в матча. Сега трябва да има жълт картон за Миндев. Точно така. Получава го капитана на отбора на Сърбия. Жал бразилеца да владее. Подаване към Маркес. Той има възможност да центрира. Удар към вратата. Голубович спасява. Не успя да покрие своя близък ъгъл Урош Голубович. В този момент да ви кажа няколко резултата към 35-та минута. Ботев е на път да се спаси, защото повежда срещу Вихрен в своя сънародник Ели Маркес. Неуспешно. Бранников въпреки това успя да отнеме. Морос за Маркес. Великолепна техника на полузащитника. Има пространство пред него. Бранников и Йордан Тодоров. Венков опита да елиминира Маркес, но топката му бе отнета. Сега възможност за бърза атака на гостите. Подаване към Тонев. Той успява да овладее и на границата на наказателното поле. Връща назад към Морос. Топката отново стига до Маркес. Удар към вратата на Литекс. Рикошет и това... Много добра игра на Ели Маркес Лима. Тъч. Дигна флага. Недоволство публиката. Имаше нарушение срещу голмайстор Ели Маркес. Да. Влиза, преодолява Кирил Котев, намеси се Ели Маркес Лима. Ликвидира тази опасност. Сега именно Маркес влиза в половината на Сливен. Комбинира с Евгений Йорданов. Той трикол към него. Лима. Подкане зеро и да тръгне. Той седи на... Много усилия хвърли Маркинос в днешния матч. Основният плеймейкър на ЦСКА са нарушение отзад на по-бързо от края на матча, но този път минава само с устна забележка, който се появи през второто по време. Сега бива сменен от футболиста с номер 13 Васил Венев. Все пак атаката на ЦСКА продължава.
Опитват да стигнат все пак до втори гол. Той едва ли ще има някакво значение. Серията на ЦСКА от 33 поредни мача в А група прекратена от отбора на Сливен. Подобно поведение. Сега много хитро Ели Маркес пропусна топката, елиминирайки Виктор Дениран. Навлиза в наказателното поле. Бразилеца опита подаване към Тошев. Не сполучи. Повечето от вас, уважаеми зрители, той е познат от изявите си с Беласица Петрич. Потърси подаване към Тошев. От Доджи. Иван Иванов, центриране към наказателното поле. Добра работа в защита в първи момент. След това удар на Ели Маркес, но топката минава на около положение. В тази среща ударът на Ели Маркес обаче не беше точен. Тодор Янчев към Иван Иванов. Той търси далеч напред Маркиньос. Добър пас към Данчо Тодоров. Дали нямаше засада? Данчо Тодоров опита за глава. След това удар на Ели Маркес от почти подобна позиция в Сливен. Той вкара фамозен гол. Малко по-близко беше тогава дистанцията. Сега обаче не успя да оцели рамката на вратата. Още веднъж и повторението. Удара с десния крак на Ели Маркес. Славия, откъдето дойдоха на Лаута преди една година. Ели Маркес, двойно подаване между него и Йордан Тодоров. Добра атака на ЦСКА. Ели Маркес влиза в наказателното поле. Центриране с десния крак. Прескача топката и надясно раздава за Ели Маркес. Маркиньос. 1-0 за ЦСКА. Голмайстор Евгений Йорданов в 33-та минута след това добро подаване на Маркиньос. Още веднъж как се случи ситуацията. Този удар беше доста анемичен, пресечен от Сечков. След това топката попадна в Маркиньос, който странно къде беше Ангел Йошев, за да покрие Маркиньос. В крайна сметка и остана най-лесното след това за централния нападател на ЦСКА. Маркес. Йордан Тодоров. Добро взаимодействие между двамата. Изобщо добър тандем са Йордан Тодоров и Маркес. Маркиньос. О, добро подаване на Маркиньос. Удар на Маркес. Ето това пък. Йордан Тодоров, Маркиньос, Маркес. Сега да видим тази контра на Локомотив Пловдив. Подписа преди няколко дни. Все още не е ясна ситуацията с Менсур Куртиси. Ето го Маркес. Чудесна игра на бразилеца. Влезе в наказателното поле. Там двама футболисти в червена.